са. Чакайте да видим дали работи. Сега ще мине. Вижте дали е включено. А, да, включи се. Сега чувате ли? Чува се, нали? Слава Богу. Проработи. Това че и беше някой от вас ли? Ще мине дискуса за нуждите на църквата. Всеки един от нас, който го прави, трябва да знае, че го правим за успеха на делото Божие. Така че нека го правим с вяра и с много любов. Господи, дарявам го за успеха на делото, защото това е нещо, което аз мога да направя. А Бог да има грижата, когато Той вижда твоята нужда, твоята болка, твоят проблем, Той да се намеси в живота ти. Нека да пеем и през това време да мине дискус. Благодарим на хвалението. Можеше да седнем.
Обаче преди да споделя словото, имам още една нужда, едно съобщение да направя. Другата неделя сутрин, дискуса, който ще събираме, ще бъде за закупуване на мястото, където е църквата в Хисара. Вие знаете, Хисара е едно курортно селище, посещава се от цялата ни страна, от цял свят. И добро е там да имаме наша сграда. И обадиха ми се вчера пастора от Хисара, Петко Гешев. Той е говорил и с пастор Божидар, с негово съгласие. Днеска да обявим за другата неделя да съберем дискус за тях, понеже около 30 000 лева им трябва, за да купят мястото, където е сградата. И те да си имат собствена църква. Това, което мога да ви мотивирам, ако се спомняте, говорихме за апостол Петър, когато Исус имаше нужда от неговата ладия и го помоли да му даде ладията, за да може да говори на народа, който слушаше Божието Слово. Петър даде ладията и по този начин Исус можеше да говори достъпно за всички, които присъстваха там за Божието Слово. А те бяха жадни хора. Бяха хора, които го притискаха и искаха да чуят думи за вечен живот. Но вижте, Бог никога не остава длъжен. Той знаеше проблема на Петър и затова след това му каза, иди сега и хвърли ладията навътре. Ама, Господи, няма никаква риба, цяла нощ сме се трудили. Не, не, иди. Петър отиде и мрежите бяха пълни. Толкова пълни, че повикаха и другата ладия. Напълниха и нея, каза, толкова много риба, че щяха да потънат лодките. Аз не ви го казвам по този начин, вие да сеете користи. Не. Но само искам да кажа, че когато Бог има нужда от помощ, Той ще се обърне към Неговите деца. В същото време Той каза, аз съм ваш брат. И когато един брат е в нужда, той няма да отиде в света, той ще отиде при твоето семейство. Когато пастор Петко ми се обади, видях го, че беше много смутен, притеснен. И му викам, защо се притесняваш? Ние сме едно голямо семейство. Аз съм строял и знам, минал съм този път. В Раднево направихме една голяма църква, нещо подобно на това. Дори би казал малко повече, защото не е само зала, има и още няколко нива нагоре. И аз съм я построил с вяра. Не аз, Господ, и заедно с целият екип, които бяхме в Раднево, имаше много силни мъже, способни мъже, които заедно с наш труд ние построихме тази сграда. От никого не взехме нито заем, нито кредит, нищо. Само с вяра. Но вижте начина. Аз отивах църква след църква и молих пасторите никой да ни предупреждава, че аз ще отида и ще искам дискус. Дори исках втори дискус. По този начин исках да позная дали Бог благоволява в това, което правя. И ако Той благоволява, трябва да направи чудо. Няма цена представа. Близо 4 години го правихме това. Чудо след чудо. Ние събирахме средствата по този начин, плюс това църквата. Тя не беше в началото научена да дава. Докато те се научат, докато започат те да жертват, ние по този начин построихме нашата църква в Раднево. Тя е наша църква, защото ние сме части на едно голямо тяло. Днеска мой брат има нужда. Това е добро време, когато да кажем, да, Исусе, ето ти ладията. Нека другата неделя, когато дойде, всеки, който може, само казвам, тези, които могат, нека жертваме, за да може да съберем тази сума. Той ще отиде и при други. Макар, че беше притеснен, аз го насърчих, че това работи, че Бог може да прави чудо и ще го направи и тука. Ние след това ще ви кажем сумата, с която ще благословим църквата в Хисара. Те са наша сродна църква, те са към нашия съюз, ние сме
църква майка за тях. И ако майката не се погрижи за своите деца, кой? Така че нека бъдем насърчени да знаете, че това е време за сеяне. Ние четем в Коринтяните, който сее щедро, щедро ще и да пожени. Ето възможност да сеем. Да сеем за успеха на делото Божие не само в градът ни, но и в Хисара. Ако ние сеем за успеха на друг град, Бог ще благослови семето за нашия град. И така делото да се разраства в цялата ни родина. Не само нашата. Всички църкви в Пловдив Бог да благослови. Да бъдат щедри в сеянието и да имат добра жътва. А най-добрата жътва е Божието благовестие да достигне до всеки жител на този град, до всеки жител на цялата ни родина. И България да бъде евангелизирана, да бъде на Исус. Амин. Вярвам, че тези няколко думи ще ви мотивират, за да го направим по добрия начин. Така построихме църквата в Раднево, по този начин. Идваха и чужденци. Аз съм можел да тегля кредити, можех да поискам от тях помощ. Обаче аз казвах на църквата в Раднево, вижте, идваха гречани, идваха американци, идваха и други гости в църквата ни. И те сееха, без да им искаме нищо. Те виждаха строежа, разбираха, че имаме нужда и без да им кажем нито дума, те оставяха своето дарение. Достатъчно, за да можем да продължим делото. И си отиваха. Онова, което съм разговарял после с тях и съм ги питал, защо го правите? Знаете ли колко е простичък отговора? Ние сеем. А жътвата къде отива? Отива там. Затова тези страни са най-проспериращи. Защото те са и най-голям износител на евангелизатори, на апостоли и на материални средства за делото Божие в градове, където никой няма още. Те отиват там, жертват дори живота си някой от тях, плащат с живота си някой от тях, за да занесат благата вест на тези народи, които са толкова далечни, толкова чужди на тях, но тъй скъпи на този Бог, когато те са повярвали. Този Бог, който ги обича и е платил цена за тях, и те са го възлюбили, и понеже знаят, че тези народи са скъпи на Бог, те отиват заради Него в Неговото име. И Бог ги благославя. Днес Евангелието расте по лицето на цялата земя, защото има такива нации, които го правят. Аз мисля, че България трябва да се отпуши най-после. Вижте как да го направим. Като ние започнем поне не само за града, не само за нашата църква. Това е доста егоистично. Нека бъдем щедри. Каза, който даде щедро, той не изпадна в нужда. Той още повече притуреше на това. А който се скъпеше и беше оскъден, той винаги беше в нужда. Така че, когато ние сме щедри да сеем за успеха на делото Божие, Бог има своите пътища и начини така да ни благославя, че никога да не съжаляваме. Трябва да знаете, че когато Бог благославя, дори може да не разберете. Ето, забележете, Петър, когато даде ладията, той не очакваше нищо. Той го даде, защото самият той беше жаден да слуша Божието Слово. Обаче виждаме как Бог му отвърна, като напълни лодките, ладите с риба. Не, че всеки път това може да работи. Не, но всеки път, когато ние сеем с любов за делото Божие, по някакъв начин в живота ни Бог ни го връща стократно. Дори и да ни го забележим, това не означава, че Той ни го прави. Никога този Бог няма да ти остане длъжен. Никога! Защото е богат Бог, щедър Бог, милостив Бог, добър Бог. Халелуя! Слава на Бог! Сега тази сутрин, само че първо да пина една вода.
Искам да разгледам една притча. Аз всъщност ви обещах, когато по-миналата неделя разглеждахме за притчата за стопанина на лозето. Оттам възникнаха някои въпроси, на които отговорите ги няма там, но те се намират в тази притча. Примерно, стопанина излезе в третия час и събра работници. И ги изпрати, уговори се, услови се с тях, договориха се по един пеняс надница. Това беше много голяма надница. И всички бяха единодушни, че това е така. Обаче, по някакъв начин, стопанина следеше тяхната работа и виждаше, че нещо не върви. И затова се налагаше и в 6-я час, и в 9-я час, и в 11-я час, той да излезе на пазара и да събира още работници, защото стоката, плодът, който искаше да прибере, му беше скъп. Не знаем защо. Държеше непременно плода на лозето да бъде прибран и плащаше щедро и високо. Когато започна да плаща заплатата, той започна от последните, тези, които работиха само един час. И ние виждаме, че тази заплата, която той им даде, беше от благодарност. Той беше благодарен, че тези хора стояха цял ден на пазара и спасиха положението при неговия случай. Да отидат на лозето и да приберат остатъка от реколтата. Бог винаги е благодарен. Обаче, това, което ми прави впечатление, че той започна отзад напред, не от първите да им даде по един пеняс, за да не ги дразни, че на последните ще даде пак, а започна от последните, защото искаше да им придаде един урок. Делото Божие трябва да се върши със сърце. А те не бяха повикани и изпратени на лозето, за да видят дали могат да издържат на жегата, а бяха повикани и изпратени на лозето да убират плода. А те не можаха да се справят. И въпросът, който възниква е, защо тези хора от третия час не се справиха с възложената им задача и богатото възнаграждение. Отговорът ще го намерим в тази притча. Тази притча дава отговор и на някои други въпроси, които възникват и в други притчи. В Лука 19 глава е дадено притчата за внасти, подобна на тази, която сега ще прочета. Само, че там са дадени поравно. И тази притча, той казва, след като произнася една друга притча, от 1 до 13 стих, Исус казва притчата за 10 девици, 5 разумни и 5 неразумни. И аз ще започна от последния стих на тази притча и ще премина към тази за притчата за талантите. Чета Евангелието на Матея, 25 глава, започвам от 13 стих. И тъй, бдете, защото не знаете ни денят, ни часът, който човешкият син ще дойде. Това е поуката от притчата за 10-те девици. И от тази поука той преминава и им казва втора притча, а това е притчата за талантите. Чета 14 стих от 25 глава на Матея. Защото е както когато човек при тръгването си за чужбина свика своите слуги и им предаде имането си. На един даде 5 таланта, на друг 2, на друг 1. Всеки му според способността му. И тръгна. Веднага този, който получи 5 таланта, отиде и търгува с тях и спечели още 5 таланта. Също и този, който получи 2, спечели още 2. А този, който получи 1, отиде, разкопа в земята и скри парите на господаря си. След дълго време идва господарят на тези слуги и поиска им сметка. И като се приближи този, който бе получил 5 таланта, донесе още 5 таланта и рече: Господарю, ти ми придади 5 таланта. Ето спечелих още 5.
Господарят му рече: хубаво, добри и верни слуго, в малкото си бил верен, над много ще те поставя. Влез в радостта на господаря си. Приближи се и този, който бе получил двата таланта и рече: Господарю, ти ми предали два таланта. Ето, спечелих още два. Господарят му рече: хубаво, добри и верни слуго, в малкото си бил верен, над много ще те поставя. Влез в радостта на господаря си. Тогава се приближи този, който бе получил единия талант и рече: Господарю, аз те знаех, че си строг човек и жениш където не си сял и събираш където не си пръскал. И като се побоях, отидох и скрих таланта ти в земята, ето имаш своето. А господарят му в отговор му каза: зли и лениви слуго, зная си, че жена където не съм сял и събирам където не съм пръскал. Ти трябваше да внесеш парите ми на банкерите и когато си дойдех, щях да взема своето с лихва. Затова вземете от него таланта и дайте го на този, който има 10 таланта. Защото на всеки, който има, ще се даде и той ще има в изобилие. А от този, който няма, от него ще се отнеме и това, което има. А този безполезен слуга хвърлете във външната тъмнина, там ще бъде плач и скърцане с зъби. Нека първо да се помолим Бог да отвори сърцето ни и да даде израз и помазание на Словото. Отче, това е Твоето Слово. Аз знае, че тук има много важни поуки за живота ни, от които зависи и нашето бъдеще. Моля те сега, отвори умовете ни, първо на слушателите, умовете и сърцата. Нека Духът ти да бъде във всяко сърце и да отвориш умът, за да разберем поуките от тази притча. Дай и моето сърце да бъде чисто, отворено, пълно с Духът ти и нека устните Божи да бъдат помазани, дай израз, така че да бъде разбрано Твоето Слово. Защото без Теб наистина не мога. Благославям събранието ни тази сутрин. Това, което има да споделим, да бъде за насърчение, за да бъде за назидание и изграждане на Твоето тяло. Така че всичко да бъде отново за слава на името Исус. Амин! Отново виждаме един господар. Той решава да отиде някъде в чужбина, повиква своите слуги, на един даде 5 таланта от имането си, богатството си, на друг даде 2 таланта, на третия 1. И тук има едно уточняване. Казва: на всеки според способността му. И затова е това различие. Затова на един даде 5, на друг даде 1. Защото тяхните способности бяха такива. Това означава, че този господар познаваше добре слугите си. Господарят познава добре слугите си. Той знае на кого колко трябва да даде и кой може да се справи добре с това, което той му е дал. Тук този господар олицетворява нашия Господ. Той е нашия Господ. Трябва да знаете, че много често ние искаме много големи неща от Него. Искаме велики неща. Знаете ли, това е добро. Това е добро нещо да ги искаме. Обаче въпросът е, можем ли това, което искаме, когато ни го даде, ние да го използваме по правилния начин. И то да бъде за благословение, както на мен, така и на тези, за които то ще бъде изпратено. И тук виждаме, че господаря никога ни дава повече, отколкото можем да носим, повече, отколкото можем ние да се справим. Затова вижте колко е важно мярката ни на нашите способности, възможности да бъде голяма. Колкото повече способности и възможности имат, толкова повече и той ще даде. И тук въпросът, който стои пред нас е:
Как се придобиват тези способности? Откъде са ги придобили тези хора, тези слуги? Да не би така да се родили научени? Да не би да са завършили някакви институти или нещо от този род? Вижте, земният начин, земният стандарт или критерий е следния. Трябва да имаш много добро образование, висше образование най-малко. Трябва да знаеш езици, ако искате да вземете някаква висока длъжност. И особено знаете ли, че това е сред църквите. Днеска идва време, когато пастир няма да може да станеш, ако не се завършил библейски институт. Това са човешки критерии. Човешки стандарти, които ние полагаме. Въпросът е дали те са достатъчни, дали те са божествените. И предварително искам да уточня. Това, което ще кажа, не е в никакъв случай против знанието и образованието. Но ясно искам да заявя, че то не е достатъчно. Абсолютно недостатъчно. И ще ви кажа защо. За да могат твоите способности да пораснат, са необходими две неща. Основно, най-важно. Когато разглеждаме елементите на Божието си оръжие, с което трябва да бъде облечен Божия човек, за да може да противостои срещу хитростите на дявола и във войната срещу дявола, първите два елемента бяха да научим истината, нали така? И учителят е Святият Дух, чрез Божието Слово. Няма друг начин как да научим тази истина. Тази истина може да я научим чрез университети. Има такива библейски, може да завършите добро образование, добро знание да получите. Но има второ. Вторият елемент беше да се облечем. Да се облечем означава да живеем тази истина, която сме искали да бъдем научени. Това са двете важни истини. Само образование, само знание, то идва тук. Вижте колко е ясно Божието Слово. Знанието какво прави? Знанието възгордява. Когато вярата ни е основана само на знание, върху Божието Слово, това надига сърцето ни. И ние започваме да се считаме, че сме повече от другите, защото сме заобиколени с хора незнаещи, неразбиращи, невежи. И това ни дава самочувствие да си помислим, че ние сме повече от другите. А сега вижте другото. Когато живеем Божието Слово, Бог прибъдва чрез Духът си. Словото е Бог. Без Святия Дух аз не мога да живея Словото. Обаче, вярата идваше как? От слушане на Божието Слово. Обаче, до кога се слуша Божието Слово? Първо, слушам да науча истината. Това е много добра стъпка на вярата. Но трябва да продължим да слушаме Божието Слово, докато ни научи да живеем истината, докато се облечем в истината. Тези две, когато присъстват, идва третото. Обути с обущата на благовестието. Тогава можеш да разнасяш, да говориш, да развиваш способности и да отидеш на други, да бъдеш полезен на други. Когато живееш Божието Слово, Бог е в тебе, Духът на Бога е в тебе, защото без Него не може. Това е Духът на любовта. И продължава стиха. Нека да го започне от начало. Знанието възгордява, а любовта назидава и изгражда. Любовта е тази, която е даваща. Когато живеем Божието Слово, ние сме пълни с Божията любов. Тази любов е даваща, тя не е консумираща.
Когато ти даваш, ти даваш за да се прослави името Божие, за да се прокламира името Божие и служиш на другите хора за тяхното спасение. И сега тук за способностите. Ето ви два хубави примера. Моисей, за да ви дам пример със знанието и познанието. Едното е да знаеш истината, да знаеш цялата мъдрост на този свят, а другото е да познаваш, да общуваш с Бог. Моисей на 40 годишна възраст беше научен на цялата египетска мъдрост. Той нямаше какво повече да научи. Беше време, когато той можеше да учи другите. И той се опита да го направи. Той си мислеше, че на 40 годишна възраст е вече готов, пълен съзнание, да отиде и да избави своя народ. И даде им знак. Една случка, един египтянин напада един от Божия народ, израилянина. И в този сблъсък Моисей се намеси и уби египтянина. Моисей даваше сигнали, че той е готов да ги поведе, да бъде тяхен водач, те да го приемат и чрез него той да ги избави, Бог да ги избави от египетското робство. А то продължи много време. Близо беше определено 400 години, но 30 години бяха им необходими, за да се подготвят за излизането от това робство. Втория случай, когато двама евреи се сблъскаха и Моисей се опита отново да се намеси, като мислеше, че вече те знаят кой е той и че бързо ще го приемат и той може да стане тяхен водач, тогава те му казаха: а, чакай бе, кой ти е поставил началник над нас? Кой си ти? Или искаш да убиеш и нас, както уби вчера египтянина? И тогава Моисей се оплаши и разбра, че не е време. 40 години той бягаше за живота си. 40 години живя в планината. Беше овчар. 40 години той търсеше Бога. Забележете, знаеше цялата египетска мъдрост, но не познаваше Бога. Вярваше в Бога, но не познаваше Бога. Вярваше в Бога, но нямаше общение с Бог. 40 години след това още му бяха необходими, за да може в търсенето на Бог, в общението с Бог, Бог да го приготви за водач. На 80 годишна възраст Бог го посещава и му казва: хайде Моисей, тръгвай. О, не, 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 не. Вижте, на 40 годишна възраст, само с човешко знание, той напираше, бързаше и искаше да стане водач. Без да разбира каква отговорност е, без да разбира каква тежест е, че един ден Бог ще иска отговорност, ще иска отчет за това, което му е поверил. И сега на 80 годишна възраст, познавайки Бога, говорейки уста с уста с Бога, той разбра каква голяма отговорност е. Желанието му да стане водач се беше изпарило, обаче сега Бог го искаше. Вижте колко е важно Бог да ти повика. Бог да поиска. И му каза: хайде. О, Господи, не, не, не. Моисей, тръгвай. Аз ще бъда с теб. Не, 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 не. Аз съм тежкоязичен. Едва говори, изпрати, че с когото ще изпращаш, само да не съм аз. Ей, Моисей, тръгвай. Аз ти повикам. Не съм ли аз, който прави устата? Не съм ли аз, който давам да говориш правилно или неправилно? Не, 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 Господи. Какво дълго търпение има Бог. Слава Богу. И тогава в това време идва Ерон, той каза: ето го. Той ще бъде твоите уста, ти ще му бъдеш като Бог. А аз ще говоря на тебе, ти ще му казваш на него и той ще говори от твое име. Вижте, образование, знание и познаването на Бог, колко са важни. Само съзнание за Бог,
Само със светлина на Божието Слово не е достатъчно. Трябва да дойде второто, общението с Бог, познаването на Бог, познаването на Неговото присъствие. Задължително. Няма значение колко време ще ти отнеме. Може би ще кажете Мойсей и цялата египетска мъдрост, това са светски неща. Ами какво ще кажете за втори пример апостол Павел? Спомняте ли си апостол Павел, когато беше заловен и беше изправен да свидетелства пред цара Грипа и управителя Фест? Когато той се започва да говори, да се защитава, така тързостно говореше, така силно говореше, че Фест управителя се провикна и каза: Павле, голямата ти ученост те довежда до лудост. Забележете, те признаваха, че Павел е учен човек. Той имаше най-доброто образование за тогавашното време. Духовно става въпрос. Той беше подготвен за духовен водач на своя народ. Забележете, но само знание. Само знание, учено в школа, учено тогава на нашия език университет. С това знание Павел, тогава наричайки се Савел, стана един от най-яростните, ревностни гонители и хулители на Христос. Вижте, парадокс, плъсък. Това е човек, който учеше, знаеше Божието Слово на Исус и се подготвяше да стане духовен водач. Имаше знание върху Божието Слово, а гонише самия Бог. Беше неприятел на Бога и се наложи Бог да го срещне, пътувайки за Дамаск. И то точно по такова дело. Беше взел разрешително да отиде в Дамаск, макар че не беше в областта на Йерусалим, за да върши там, да арестува там християни, последователи на това еретично лъжливо учение за тогавашното време, според виждането на свещениците и книжниците и на самия Павел. И когато пътуваше, яви се голяма светлина. Павел падна от коня. И от тази светлина той ослепя. И тогава чу глас: Савле, Савле, защо ме гониш? А, кой си ти, Господи? Как така аз ще те гоня? Той беше шокиран. И сигурно бръкна в джоба си да извади и да каже: виж, аз съм ревностен за теб служител. Ето аз отивам в Дамаск, за да върша тия християни, тия еретици, и това го правя в твоето име. Как така те гоня? Аз съм Исус, когато ти гониш. Вижте, само знание. Знание съвършено върху Божието Слово. Знаеш го на Исус. И стана гонител и хулител на Бога. Достатъчно ли е това? След тази среща Бог изпрати слугата си Анани, който се помоли за него, върна се зрението, беше изцелен. И след това Павел се опита веднага да благовества, но беше подгонен и разбра, че не е готов. И отиде в Тарски Ликийски, един град на ръба на пустинята. 3 години Павел го няма. 3 години, казва в Галатяни, до плът и кръв не се допитах. Той разбра какво му липсва. Знанието е добро, но не е достатъчно. Ако нашата вяра се изгражда само върху знание за това кой е Бог, що е Бог, що е вечните неща, без обаче да имаме знание как да го живеем, това ще те погуби. 100%. Това погубва само знанието. Словото казва, знанието възгордява. Ама аз мога, аз знам как да се опазя. Нищо не можеш, нищо не знаеш. След като Божието Слово го казва, аз ви казвам, това ще се случи, ако ти го подцениш. Затова второто. Да чуеш Божието Слово, как да живееш тази истина, която си научил. Трябва
тази истина, това знание, което имаш, да получиш светлината на Божието Слово и силата на Духа, да го живееш. Словото да стане плът в моя дух, в моето тяло, в твоя дух, в твоето тяло. Ей, Богу, най-трудното като че ли да повярваме това. Не може, слаби сме, нищо сме, пръст сме, буклук сме. Не, не! Аз съм син на Бога. Името ми е записано в книгата на живота. Той е царят на царете. Това е единственият Бог. И аз съм Негов син. Ти си Негов син, Негова дъщеря. Ти не си никой. Той знае как. Чрез Словото ти дава истината, светлината на истината, но чрез Словото ти дава и силата, за да стане плът. Така както Христос. Защо мислите, че Христос трябваше да живее 3 години и половина тук? Не можеше ли когнито всичко да се случи, да го изпрати на тази земя и да отиде добре на кръста, без никой да чуе, без да го е видял, и след това да го обяви на света? Не. Той трябваше да дойде, да се открие на света и да покаже, че Словото може да се живее в плът. Той не живя като Бог на тази земя. Той живя като човек, като теб и мен, точно толкова със слабости, колкото са и моите и твоите. Тогава как успя? Защо ние не успяваме? Той успя, защото казва: прибъдващия в мен дух, Отец чрез Святия Дух върши своите дела. Святия Дух в Него. Той винаги беше пълен със Святият Дух. И оттам имаше сила да живее Божието Слово. Савел стана Павел. Тогава, когато през тези три години на търсенето на Бог, Бог му се откриваше. И вече Павел не само вярваше в Бога, но познаваше Бога си. Аз отново ще повторя. Някой път може да ви бъде досадно от повторенията, но аз знам, че има защо. Аз не ви питам дали вярвате в Бога. Убеден съм, за да дойдете тук, значи вие имате някаква вяра. Аз ви питам друго тази сутрин. Познаваш ли Бога си? Познаваш ли Бога си? Имаш ли общение с Бога си? Ще ви върна на притчата. Повика слугите. На един даде 5 таланта. Защото имаше много способности. Тези способности се получават по тези 2 начина. Да научиш истината и да живееш истината. Сега. Когато говоря за истината, тя не е една. Примерно. Можеш да знаеш истината да си новороден. Знаете ли, че може да сте новородени и да не знаете истината? И когато свидетелствате ми какво преживяваме, някаква топлина мина през мен, нещо от този род. Това не е свидетелство. Истината е да покажете пътя от А до Я, до новораждането. Как придобихте вяра в Бога? Да знаете пътя. Иначе другото е хаос, налучкване. Истинското свидетелство се ражда, когато знаете цялата истина. Истината за вяра в Бога, истината за новораждането и вие да го преживеете. И когато свидетелствате за истината, да посочите на хората пътя.
А какво ще преживеят, оставете и на тях. Защото ние сме различни. Има по-емоционални личности, по един начин ще го преживеят. Има други, които не са така емоционални, те ще го преживеят по друг начин. И не е добре да ги объркваме, да им казваме, това трябва да стане, така трябва да го преживееш, това така трябва да трепереш, така трябва да се стоплиш. Не, не. Кажи пътя. Покажи пътя. Ясно. Покажи пътя, как душата, когато тръгне в него, да стигне до новораждане. А какво ще преживее, нека това тя да си го има с Бога. И когато го преживее, да стане да свидетелства тук. Аз днес съм спасен. Вижте, аз знам кога съм новороден. Аз най-рождената си дата по плът. Но не знае в кой час съм се родил по плът. Но аз знам в кой ден и в кой час съм се новородил. На 2 май 72 година в 12 часа в един град далече от Пловдив аз получих новорождение. Като родилните болки започнаха от 8:30. От 12 до 12:30 фактически вече аз се раждах. В 12:30 дойде увереността, че съм спасен. От 12:30 до 1:30 беше невероятно. Никога не мога да го забравя. Вижте, знам подробности за моето новораждане. Аз знаех как стигнах до него. Знаех как повярвах в Бога, защото бях атеист. Бях безбожник. Бях дете на улицата. Аз знам пътя, който извървях и когато свидетел съм, аз показвам пътя, който аз съм извървял. Ти как ще тръгнеш? Какъв път ще извървиш? Не знам. Аз с това мога само да ти помогна. Ето ви една истина за новораждане. Това е една способност, която ти можеш да говориш. Има и втора. Водно кръщение, завършика, кръщение в Святия Дух, освещението, пътя на освещението. Може би ще кажете какво представлява освещението, ако трябва да го обясна с една дума. Когато се новоражда моят дух. Той е нов, съвършен, свят. Той не се грешава пред Бога. Неговата жажда и купнеж са Бог. Обаче душата, характера на човека е там. Той не се променя. Той после трябва да се промени чрез светлината на Божието Слово и Божието присъствие, което ще обитава в моя дух, ако ти поревнуваш да го искаш да бъдеш кръстен. Чрез светлината на Словото и чрез духът на Словото става промяната на моя характер. Това е освещението. Това е процес, който ще минат години. И аз знам, че докато съм на тази земя, винаги ще има нещо, което още трябва да се променям. Ето ви истини. Истината за изцелението. Забележете, всяка една истина е една способност, която ти, когато я освоиш като истина, пътя, да посочваш пътя, който си извървял, за да стигнеш до тази истина. И когато свидетелстваш, да го посочиш на хората. Можеш ли, примерно, ти да не вярваш в изцелението, а да насърчаваш другите към вяра за изцеление? Не става. Начинът, по който ще говориш, ти е толкова колеблив, че никой няма да ти повярва. И той в момента може би ще си каже, да, ще даде така видимо знаци, че уж ти вярва, а след това ще каже, да, той не вярва, пък аз ще му вярва. Ето ги способностите. Това са способности, които когато знаеш истината, живееш тази истина, станат живот в теб, ти можеш да я разнасяш. Това се облича, като съдейство от страна на Бога идват дарбите.
Вижте дарбите кога ще дойдат. Дарбите, които четем в 1 Коринтяни. Може ли, те са 9 на брой. Много често, когато говорим за дарбите, ако попитам кои са, веднага ще кажа чудеса, изцеление, вяра. Нали? Ето ги, това са трите силови дарби. Другите ми не знам, обаче имат, те са 9. И знаете ли коя е най-голямата? Най-голямата не е изцелителната дарба, не е вършене на чудеса, не е дарбата вяра. Не, не. Най-голямата е мъдростта. Най-голямата, тя е и първата. След това е дарбата знание. И след това идва вярата и другите 9 на брой. Сега, тези дарби, те идват, те се разпределят от Святия Дух. Но Святия Дух е зависим от твоите способности, докъде си навлезал в истината. Колко истини ти знаеш? Може ли примерно да ти даде дарбата да пророкуваш, а да не познаваш Словото? Ти знаеш ли, мой братко и сестро, че можеш еднократно да пророкуваш? И Саул пророкува в един момент, но това не означава, че беше пророк. Знаеш ли, че понякога можеш да упражниш вяра и се в момента да бъдеш изцелен? Това не означава, че имаш дарбата вяра? Или нещо друго да ти се случи? Дарбата. Това е проявление на Святия Дух, дадено от Святия Дух и е за обща полза. Обща полза, знаете ли какво означава? Означава, че тази дарба, когато се проявява под действието на Святия Дух и водителството на Святия Дух, трябва да издига и да прославя името Исус и да бъде в полза на слушателите и до хората, до които Бог те праща, без да има лична полза в момента. Без да има лична полза. Кога става това? Кое беше даващото? Знанието възгордява, а гордостта е егоистична. Тя е себична, тя е себелюбива. Тя е егоцентрична, всичко е насочено към мен, за мен, да издигам, да прославям себе си. Това е знанието, което ражда гордост. А вижте другото, любовта назидава. Любовта изгражда божествената любов, която е даваща. Тя е за обща полза. Любовта, идваща от Божия Дух, когато Божия Дух се изпълваме със Святия Дух, това е момента на изливането на Божията любов вътре в нас. И може би усещам, че онова, което ще, нататък ще говорим, няма да бъде за нещо друго, а ще бъде за любовта. Много искам да разгледаме за качествата на любовта. Защото много лесно казваме, че обичаме Бога, а живота ни отвсякъде крещи, че не е истина. И това означава, че много често ние не разбираме всъщност какво е любовта. Апостол Павел се моли към ефесяните и казва: аз се моля любовта ви да бъде всячески проницателна и просветена. Защо? За да не бъдете заблуждавани и така нататък. Има сляпа любов. Божия Дух, когато дойде вътре в сърцето ти, ти имаш силата да обичаш, но това трябва да бъде придружено с проницателност, просветленост. Ти да разбираш, що е същност любовта. Ти разбираш ли какво е любовта? Тя е даваща. Обаче ние, когато говорим за любов, говорим, че другите нямат любов. Защо? Защото не ни дават любов. Но ако ти си пълен с любов, ти не искаш, ти даваш любов. Теб не те интересува другия. Ей, родители, обичате ли децата си? Обичате ги. Обаче, ако ви попитам дали те ви обичат, не се знае какви ще... отговорите ще бъдат различни. Нали е така? Истина е. Има деца, които не обичат родителите. А това е белег на последното време. 2 Тимотеев 3 глава казва: последните дни ще настанат усилни времена. Човеците ще бъдат себелюбиви.
ще обичат себе си повече от всички и от родителите. Сребролюбиви ще обичат парите повече от всичко. Себелюбиви, сребролюбиви, надменни, горделиви, хулители, без семейна обич. Виждате ли днес как се създават семейства без брак, без законност, раждат се деца незаконни, утре решават, разделят се и те остават те така. Вижте какво се лансира днес. Вижте днес как, вижте какъв парадокс. Забележете какво извращение. Нормалното е когато се събират двама да сключат брак. Ненормално е когато има еднополови бракове. Мъж с мъж и жена с жена. Забележете, днес обществото не осъжда вече тези, които не сключат бракове. И вече, обаче, забележете, тези, които искат да бъдат узаконени, еднополовите, мъж с мъж, жена с жена, се борят да имат брак, да бъдат узаконени чрез брак. И се борят, дигат стачки, дигат бунтове. И в много държави вече го правят. В много държави вече има закон, че се разрешава еднополови бракове. Това не е ли странно днес? Вече на никому не прави впечатление, че двама млади се събират, а не изключват брак. Вече на никой не прави впечатление, че две жени живеят заедно като двойка. Че двама мъже живеят заедно като двойка. Вече нормално стана. Виждате ли последното време? Тези белести днес са силно открояващи, изпъкващи. Не е така. Едно време това и въобще не смеехме да го кажем. А днеска свободно се шири. Ето ги способностите. Затова този, който имаше 5 таланта, получи много. Защото имаше много способности. Много дарби. Тези дарби можеха да се проявяват, защото той имаше светлина върху много истини. И той знаеше как да упражнява, да позволи Святия Дух да го употребява в тези дарби в полза на другите. А дарбите, където се проявяват, там идват, те се обличат в служение. А служенията са дар от Бога. То е петкратно. Ефесяни, 4 глава. Бог даде едни да бъдат апостоли, благовестители, пророци, пастири и учители. За делото на служението. Вижте как всичко се връзва. Как всичко си върви. Няма нищо хаос, няма никаква безредица, никаква бъркотия. И ако трябва да задам въпроса, то е следния. Ако искаш да бъдеш употребяван от Бога, добро дело желаеш. Добро е това, но трябва да знаеш цената, която трябва да платиш. Първо, трябва да научиш истината. Второ, да се научиш да живееш истината. И тогава Бог ще даде и служението, което е необходимо, в зависимост от колко способности се развил, колко истини са станали плът и живот в теб. За да може и той да ти употребява. Колкото повече истини знаеш, това е широка мярка. Толкова повече възможности даваш на Бога да ти употреби в живот. И тук се получават различията. Ние виждаме някои тръгват много силно напред. Хващат Божието Слово и започват да работят върху Него. Затова миналия, по-миналата неделя, когато говорихме за часовете, няма значение в кой час Бог ще те посети. Няма значение в кой час ще те повика. Важното е, в момента в който те повика, в който ти го приемеш като личен спасител, и ако ти искаш да бъдеш употребен от Бога, започвай да работиш. Да позволиш на Бог чрез Словото и Духът да изгради способности, чрез които после Той да те употребява, за да прибере плода. За да намножиш богатството на Господаря. Забелязвате ли? Даде на първия 5 таланта и какво направи? Веднага отиди. Веднага, не се забави. Веднага отиди и започва да печели. За кого печелише този човек? За себе си? Не.
за господаря си. Вижте сега, ние как сме създадени. Ние сме създадени, като работим да печелим за себе си. Мислим за нашата печал, за нашата изгода, за нашата полза. Този първия отиде и веднага започна да работи, за да спечели за своя господа. Втория получи два таланта. Толкова бяха неговите способности. Той веднага отиде и спечели още два. Третия получи само един. Защо? Защото господарят му го познаваше. Когато говорим за характеристиката на господаря, тя е една и съща. Богат, щедър, добър, милостив. Това беше и от притчата по-предната неделя. Това е образа на господаря. Тук е същия. Тук се вижда неговата добрина, неговата милост. Даде възможност на този човек и той да спечели. Обаче вижте какво направи той. Той взе таланта и го зарови. Пръста си не мръдна. А, откъде? Къде ще отида да работя за него? Ей! И през това време явно той работил за себе си. Да спечели нещо за себе си. Обаче, винаги идва време. Това, което Бог ти е дал, това, което Бог ти е поверил, да дадеш сметка. Да дадеш отчет. И ги повика. Този, който имаше пет таланта, му каза: Господарю, ти ми даде пет, ето още пет. За себе си нищо. Всичко беше в полза на господаря. Чуйте какво му каза господаря. Добре верни и добри слуга. Над малкото си бил верен, над много ще постави. И го благослови. Този, който получи два таланта, и той по същия начин му отговори. Обаче третият, вижте сега ключа, причината. Защо на третия даде само един? Той каза така: сли лениви слуго. Зъл ленив, мързелив слуга. Знаете ли, може да си много работлива личност, да си голям работохолик, но за себе си, за материалните неща, от сутрин до вечер да работиш, да се трудиш, но да си страшно мързелив за духовните. В Притчи 6 глава, с няколко пъти ви го казвам, но сега ще ви го прочета. Притчи 6 глава. Притчи 6 глава, 6 стих. Иди при мравката, о ленивецо, размишлявай за постъпките и стени мъдър. Тя няма ни началник, ни надзирател или управител, но приготви храната си лете, събира яденето си по жътва, то кога ще спиш, ленивецо? Кога ще станеш от сън? Малко спане, малко дрямка, малко скръсване на ръце за почивка и ще дойде сиромашия върху тебе като разбойник и като и немотия като грабител. Нека още малко да видим резултата от, за тези ленивци. Човек не храни майко, човек негодник е онзи, който ходи с извратени уста, намиква с очи, говори с нозете си, дава знак с пръсти. Който круи зло с лукавство сърцето си, непрестанно се е раздори. Затова гибелта му ще дойде внезапно. Изведнъж ще се съкруши и то непоправимо. И така, шест неща мрази Бог. Седем са мерзост за него. Надменни очи, гордост. Лъжлив език, лицемерие. Ръце, които проливат невинна кръв. Сърце, което крои лоши замисли, нозе, които бързо тичат да вършат зло, неверен свидетел, който говори лъжа и който се раздори между братя.
Вижте третият. Защо той не спечели нищо? Защото първо той не обичаше господаря си. Беше злобна личност. Завистлива личност. Защо? Защото беше мързелив. Интересното е, че тази група хора, те искат да притежават всичко онова, примерно този, третият, искаше да притежава благословението на първия. Със сигурност. И затова той се ядоса на господаря си. Затова го мразеше. Какво ще кажете за Каин и Авел? Защо Каин намрази брат си? Защото Бог приемаше жертвата на Авел, а на Каин не приемаше. Бог благославяше Авел, а Каин не го благославяше. И защо? Сега знам, че някои тълкователи тълкуват по свой начин, понеже той налучкал там, че пренесъл кръв, жертва. Аз не го разчитам по този начин. Там е писано друго, Битие. Казва, Авел принесе от тластината на стадото, най-доброто. А за Каин се казва, принесе от плодовете на земята. Той беше земеделец. И естествено, че можеше да принесе това, което има. От плода на земята. Но той не принесе от пластената, от най-доброто. А принесе от плода, т.е. паверика. Онова, което е кусо, сакато, онова, което е счупено с недостатък, така и така, вместо да го хвърлиш, то да не го принесе в жертва. Случило ли ви се е това така да го правите? Вижте ли колко е важно начина, по който жертваме пред Бога, за да приеме моята и твоята жертва? Тластената по добър начин се жертва. Затова винаги, когато апелирам към тези неща, затова ви казвам, правете го със сърце. Това е, което Бог вижда. Той не гледа в ръката колко голямо и колко силно ти е твоето дарение. Той гледа сърцето, начина по който ти го правиш. Когато го правиш, Господи, аз давам моето дарение. Може да е две лепти. Една вдовица това пусна, това имаше, това даде. Но Бог не погледна колко, а видя сърцето и тогава изобличи богатаж и каза, тя пусна повече от всички от вас. Защото даде всичко. Ама защо? Защо беше готова да даде всичко? Защото обичаше Бога. Имаше сърце за Бог. Авел, обичаше Бога. Имаше сърце за Бог. Бог беше на почет в неговото сърце. И той разбираше, че Бог заслужава най-доброто и по този начин изразяваше отношение към него. А Каин? Може и по-така. По-доброто за него, а по-паверика така, по-лошото, бестуеш се жертва, то ще се унищожи. Кво сега? И хайде. Бог не приема такива жертва. Той вижда начина, по който се жертва. Вижте колко са важни тези неща. И така, вижте как дойде време за отчет. Искам да ви дам два примера. Един е положителен, други е отрицателен, за развиването на способностите. Защото, казахме, това са двете истини. Да научиш и да живееш истината. Обаче, как да го постигнем това? Ето ви един хубав пример с Тимотей. Тимотеевото послание, първо и второ, апостол Павел, когато пише към него, той казва, аз нямам друг като него, а Тимотей беше млад човек, нямам друг като него, който така искрено, безкорисно, безрезервно да се погрижи за църквите, както аз. Всички други, които той е имал като съработници по някакъв начин, са гледали и за себе си. Тимотей безрезервно следваше и темпото, следваше Павел и следваше темпото на Павел. Примерно Марко не издържа. И затова Варнава взе Марко, виждаше, че има потенциал, но Марко не можеше да издържи на темпото на Павел и затова Павел се избра сила, а пък Варнава взе Марко. Обаче след време,
когато Марко порасна духовно, и тогава самия Павел пожела да вземе Марко при себе си. Защото вече Марко, порасвайки, възмъщавайки духовно, можеше да върви с темпото на апостол Павел. Няма нищо лошо в това. И виждаме Тимотей. Нека да ви прочита. Ключа на Тимотей, как разви тези способности, така че Бог да го благослови. Това важи и за нас. Чета 2 Тимотей, послание, 1 глава от 3 стих. Благодаря на Бога. Айде, нека направя от 5 стих. Понеже си припомням твоята нелицемерна вяра, която първо и имаше у баба ти Луида, и у майка ти Евникия, а както съм уверен и у тебе. По тази причина ти напомням да разпалваш дарбата от Бога, която имаш чрез полагането на моите ръце, защото Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, любов и себевладение. И тъй не се срамувай от свидетелството за нашия Господ, нито от мене затворник за Него, но участвай в страданията за благовестието по силата, дадена от Бога, който ни е спасил и призовал със своето призвание. Не според нашите дела, а според своето намерение и според благодата, дадена ни в Христа Исуса. И 12 стих. Затова и така страдам, но не се срамувам, защото зная в кого съм повярвал. Вижте откъде изчезва срама. Срама изчезва тогава, когато познаваш Бога си. Ако ти усещаш срам в себе си, да говориш за Него, да свидетелстваш за Него, имаш проблем. Вижте кой е проблема. Не добре още познаваш Бога си. Не е страшно това, ако го констатираш, но да вземеш мерки. Господи, това означава, че не те познавам. Той срам, какво прави в мен? Ние не сме приели дух на страх, а на дух на любов, на сила и себевладение. За да имам срам, да не мога да свидетелствам дома си. Страхувам се. Да не мога да свидетелствам на работата. Ми страхувам се, срам ме. Не мога да свидетелствам сред комшиите. Срам ме. Не мога да свидетелствам там, където бях на почивка. Срам ме. Значи имам проблем. Не познавам Бога си. И вече каква е нуждата? Не отмахни срама. Не. Моля те, помогни ми. Помогни ми да започна да те търся истински, за да те познавам. Познаването на Бога ражда любов. Истинска, дълбока, сърдечна, която изпъща всеки страх. И че той е силен да опази до този ден онова, което съм му поверил. Имай за образец здравите думи, които се чул от мен, с вяра и любов в Христа Исуса. Онова добро нещо, което ти е било поверено, опази чрез Святия Дух, който живее в нас. Ей, мили души, слава на Бога за тези думи. Бог може да ти открива истината. Бог чрез Святия Дух може да ти даде сила да живееш. Но това трябва да бъде живот през всичките дни, докато съм тук. Как ще стане това? Чрез Святия Дух. Чрез Святия Дух. Всеки ден. Всеки ден търсиш Божието присъствие. И Той е там. Когато му казваш, Господи, мой учител, Той е там. Господи, водач в пътя, тясната пътек, Той е там. Слава на Бог. Вижте Тимотей, как разви тези способности. Ми още от раждането, баба му Луида, започва да го възпитава в нелицемерна. Знаете ли какво значи нелицемерна вяра? Истинска. Жива работеща вяра. Какво е лицемерната вяра? Лицемерната вяра е тогава, когато искаш да се представяш пред другите такъв какъвто не си. Ти искаш да бъдеш великан във вярата, но знаеш, че не си такъв. Но лицемерието е това. Слагаш си една маска, която те прави и да изглеждаш като великан и казваш, аз съм великан, а па в себе си си казваш, да бе.
Това е Тимотей. Как се развиват способности? Колко е важно да имаш добро наследство? Аз когато повярвах, за съжаление, нямаше никой в моя дом. Бях първи, който повярвах. Обаче благодаря на Бога, че попаднах на добри пастири, които проповядваха Божието Слово. Разбираха, живееха Божието Слово. Някои от тях страдаха, и двамата, които бяха мои. Това беше брат Стоян Буков, първи ми пастор, и брат Младен Младенов. Това бяха хората, които обичах много, и продължавам. Това бяха хората, които аз видях, че те обичат Бога. По своя си начин, със своите си грешки. Вижда ги, откривай ги по-късно. Но това не ми пречи да разбира, че те, въпреки грешките си, пак обичаха Бога. И където и да отидеха, брат Стоян Буков, където и да отидеше, създаваше църкви. Бързо, бързо, бързо. Защото обичаше Бога, служеше на Бога със сърцето си и Бог го благославяше. Прибираше със способности, той имаше мъдрост, имаше знание върху Божието Слово. И тези дарби, които имаше, чрез тях това са неговите способности, облечени в пастирска одежда, той прибираше много плод. И затова имаше резултат. И сега е славата на Бога и наградата му никой не може да му вземе. Слава Богу! Това е Тимотей. Човек, който работеше, имаше добър пример, подражаваше на баба си, на майка си, на вярата им, нелицемерната, и в същото време самия той работеше върху Божието Слово. Ден и нощ. Млад човек да стане на ранга и с това дръзновение, с това знание, с тази сила, както на Павел. А Павел е един от най-великите апостоли. Тимотей вървеше по стъпките му. Вижте как се изработва способност. На другата страна ще ви дам един лош пример. Това е пак във връзка с Павел в третото послание на апостол Йоан от 9 стих. Писах няколко думи до църквата, но Диотреф, така се е наричал този човек, който обича да началства помежду тях, не ни приема увещанието. Затова, ако дойда, ще напомня за делата, които върши, като злослови против нас. И като не се задоволява с това, той не само, че сам ни приема братята, но възпира и тези, които искат да ги приемат и ги пъди от църквата. Любезни, не подражавайте на злото, а на доброто. Който върши добро, от Бога е. Който върши зло, не е видял Бога. За Димитрий се свидетелства добро от всички и от самата истина. А още и ние свидетелстваме, и ти знаеш, че нашето свидетелство е истина. Ето ви един човек, Диотреф. Защо този човек беше зловен? Защо в зловните хора се ражда, ленивите хора, завист? Защото те искат да придобият благословението, но не искат да платят цената. И оттам идва проблем. Ето Каен. Бог щеше да приеме и неговата жертва, ако беше принесъл правилната жертва със сърцето си, най-доброто на Бог, с което той показва отношение към него. Обаче той не го направи и нямаше как да се случи. Така че виждате колко е важно начина, по който ние правим нещата. И тук ви давам отговор за онази притча, първата, за стопанина на лозото. Тези, които не е в третия част. Спомните ли си, когато им даде пеняза и те възроптяха, какво им каза той? Да не би да ми завиждате за това, че съм добър. Не е ли право да сторя с моето каквото си искам? Нали се условихме с вас по един пеняз? Те завиждаха. А завистта се ражда там, където човек е ленив. Където не иска да плати цената, за да придобие той лично благословението, от което иска да го има.
което вижда, че Бог благославя други, па него не. И тогава той завижда и почва злобата. Започва да комитира срещу тях, започва да говори срещу тях, започва да говори зли неща против тях. Аз за той съм казал, пастирите винаги сме, понеже малко на по-високо стоя, вижте, всички ме виждате. И от тук вие можете да ме стреляте всички. И аз съм лесна прицелна точка за вас. Вие наблюдавате живота ми. Как се усмихвам, как се нося, как говоря, какво правя, как съм го казал това. Ама тук той сбърка, ама там еди какво си каза, ама той сега проповядва това, той проповядва това. Вижте, укори, укори, укори. И лесна мишена. Най-лесното е, ако ти не си във ред да говориш лошо за мен. Ако ти имаш любов към мен, ти ще се молиш за мен. Ти ще ходатайстваш пред Бога за мен. Пастор Божидар е далече в момента. Той има нужда, трябва да усеща, че разстоянията нямат никакво значение. Той трябва да усеща любовта на църквата си. Вие сте тук благодарение на него, повечето. Защото той е жертвал голяма част от живота си, от средствата си, всичко. И сега в момента е някъде, където има нужда. И църквата има полза от това, че той е някъде, където да повиши образованието си. Като казвам да повиши образованието си, имам изпредвид да повиши знанието си. Като ние можем да се молим, Боже, нека сега това знание, което той ще придобие там, да му дадеш мъдрост и сила и да го живее. За да може като дойде тук, да дойде зареден и да дава храна. И когато стъпи тук навона, вие да виждате, че един много богат Божидар, да кажете, а. Защото знаете ли, аз спомням, когато излезах от Пловдив преди 15 години. Бях измукан като парцал. Изтощен до край. Защото това е от сутрин до вечер. Пътувахме, проповядвахме. Нямаше такова време. Служихме на Бога, нямах такова лично време вече да общувам с Него. И онова всичко, което бях събрал през годините, аз го раздавах щедро. Обаче дойде един момент, когато се чувствах като измукан. И Бог доведе до развръзка. Аз не знаех как трябва да дойде тази развръзка. Душата ми купнееше за това лично общение, а нямах никаква физическа възможност за това. Просто делото Божие ме измукваше от всякъде. И вижте как се случиха нещата. Аз напуснах тук. Аз не се съгласих да остана тук само заради това. Имах предложение, можех да поема други църкви в Пловдив. Можех да стана пастир на тая църква. И можех още днес да бъда пастир. Аз бях първи, който имах предложение да бъда тук. Но аз не можех да остана. Нито прех друга църква да приема, за да не стана повод за разцепление в църквата. Не се съгласих. Това беше моята цена, която аз трябваше да платя пред Бога. 14 години далеч от градът ни. Забравих близките си, роднините си, прекъснах ми връзки. И когато се дойдох, аз ви казах, преди една година, сега ще навърша тези дни, една година как съм тук. Дойдох като чужденец. Нови лица, нови хора. Но сега, когато бяхме на почивка, знаете ли, хубаво е понякога така да се отдалечим един от друг. Вие да починете от мен и от пастора и същото време да видим какви са нашите взаимоотношения. Онова, което ви казвам честно, ето и моята съпруга е тук, вие ни липсвахте. Усетихме за една година, че Бог ни свързва с любовта. Не мога да не ги видя са тези хора и сърцето ми да ни трепне. Няма как. Това са 40 години, повече от 40 години се познава. И да ги видя тук верни, стоящи на местото си. Верни, много е важно това, толкова липсва днес. Верност. Постоянство. Постоянство означава да работиш всеки ден. И така,
бидейки на прицел, винаги можете да направите нещо лошо срещу нас. Да кажете нещо лошо срещу нас. Но знаете ли, не искам да бъда на ваше място, когато ги казвате тези неща. Когато благославяте, искам да съм на вашето място. Защото знам, че ще ви постигне благословение. И аз искам да участвам. Но аз вярвам, че когато ми благославяте, идва благословение. И аз съм благословен от това, че мога да ви послужа тази сутрин. И от мен да тече благословение към църквата. Бог е благодарен за това, че аз съм като ладията да се стана тук на това място и да му дам възможност той да каже словото си. И аз благодаря на Бога, че онова, което ни свързва, да не са икономически интереси, да не са материалните неща, а да бъде любовта ни. Защото обичаме един Бог и ние сме части на едно голямо тяло, едно голямо семейство и нашата връзка да бъде наистина любовта. Амин. Ами аз да приключам. Боже, 12:30 и вие мълчите, не казвате нищо и аз си карам. Бъдете благословени. Бог да бъде с вас. Нещо има да кажем? Да, може. А, къде е това? Чува ли се?